Здравейте, Майчо. И днес ще им често бъдни, както ви казахме. И сега, ето и тестовете. 2 минутки, докато се отвори силвър честа, но за жалост той от 6, защото докато се бих за двата голдън, за единия голдън и за единия силвър, който сега чакаме. Искам, спаднах две игри спаднах. И качихме. И сега пак загубих. И ще дадем диамант. И да започваме. Значи, аз отварям един голдън, един силвър и един фри. Ти ги отваряш по същия начин и то ще го цъкаме. Да. Видяхме също така в YouTube един клип, един трик реал, да спечелим легендарка. Той трябва да бъде той става само за арената, която сте. Значи, цъкате арената и ние нали сме на седма с принца. Значи 1, 2, 3. Ето така. Махаш, отваряш първо фри честовете. Рокет и Royal Giant. Не се падна. Дай пак. Пак го правиш. 1, 2, По-бавно. 3. По-бавно обаче. Давайте. Значи. Това ако не стане, значи ще измамно. Значи. 1, 2, 3. Това е силвър. По-леко. Добре, пак не стана. Ще изчакам 40 секунди. Ще ви спестя малко. И до и сега. Добре, приятели. 3. Едно. Ти ли го сваш? 1, 2, 3. Вот. Бом Тауър. И Спер Гоблинс. Добре. Давай. 1, 2, 3. Голден. Сега Голд. Елит Барберини. Royal Giant. Найт. И Три мускитара. 1, 2, чекай, ще измам. 3. Не се знае. Значи. Голд. Миньони. Royal Giant. Елит Барберини. И Бом Тауър. Букуци. И сега. 1, 2, 3. И сега 3. Цъкаме наравно. 3, 2, 1. Опа, чакай. Голд. Джемчета. Скелетънс. Миньони. Аре, стига! Елит Барберин и Букуци. хора, това е измамно. Хора, значи това е измамно. Нищо, да гледам арчер. Ще ти нарче. Поне спечелихме парите за арчер. Чакай. Трябваше надолу. Що? Чакай. Не. Какво арчерките, бе? Исках барберианите. То. Ето их само да видя елит барберианите. Значи спестяваме сега 2000 за елит барберианите. Добре хора, това беше чест опенинга. Ако ви е харесал този клип, харесайте го. И ще съберем за още един чест опенинг. Но ще се пробваме този път по-хубави честове. И това беше за този клип. Ако ви е харесал, сложете един лайк, напишете коментар за какъв чест искате да ви спечелим или пак да правим чест опенинг. И това беше. Чао, чао!